Здравейте! Аз съм Тони. Сега ще ви покажа една много лесна прическа. Казва се кошница. Значи хубаво е, както виждате, аз съм за къса коса, но и за къса коса става. За целта ви трябва една четка. Може да не е четка и гребен, каквото имате, но в случай аз имам четка. Шнола. Ето я, моята, но най-добре е ето такава, където така се защипва. Ако нямате, няма да има проблеми. Друга. Ластичета. Аз използвам силикон, защото другите не ми хващат косата. И фибички. Ако нещо стане с косата, трябва да я задържим. Да започваме. Срещаме хубаво косата си. След това хващаме 3 кичура от тази страна на косата. Ето, по-тънки да са. И започваме да сплитаме. Като гледаме да сплитаме колкото може по-настрани да ходи плитката. След като стигнем до някъде и почваме да взимаме отгоре коса, сплитаме отдолу, взимаме правим рибена кост настрани. Като стигнем до положението, на което ето тук сме, хващаме хубаво косата, ако нещо ни не е стигнала, точно до средата, и връзваме с едно ластиче. Ето. Така. Ето, това се получава тук. Взимаме тази част и почваме да сплитаме наново, като тук отделим. Обаче този път 2 кичура, тъй като ето този ни е третия. 1, 2. Така, започваме да сплитаме. Ето тук. Вече няма да сплитаме, започваме да сплитаме на тази страна. Не е трудно, защото няма да сплитаме много. Ето така. Сплитаме малко, само колкото да вържим кичурите. Ето. Хващаме ги. И другата коса хващаме. Така. И с шноличката хващаме косата, така че да може да ни се задържи по-добре. Както виждате, моята коса, тъй като е къса, има тук неща, които не може да... Затова се използват фибичките, ето. Така. Тук е добре, значи ето тук. Ще видите сега как ще оправя моята коса. И ето, готово. Харесвам ли ви? Не знам. Дано ви хареса прическата. Не забравяйте да ме харесвате. Също харесайте страницата ми във Facebook. И там ще намерите линк за сайта ми. Чао! Ще се видя в следващия път, в който ще ви покажа как да направите летен свеж грим в златно. Ежедневен е. Чао! До следващия път!